Фосфолипидите са особени мазнини, при които едната масна киселина, която е заловена за молекулата на глицерола, е заменена с фосфор. Това осигурява възможност както за разтворимост към мазнините, така и към водно разтворимите вещества, т.е. преход между мазнини и вода. Есенциалните фосфолипиди са част от клетъчната мембрана. Можем да си ги представим като едно море, в което плуват айсбергите на белтъците, на рецепторите, на веществата, които образуват твърдата структура на клетъчната мембрана. Тяхната роля е изключително важна.